Господјо Чернева, која е вашата анализа по вчерашните избори во Бугарија? Дали може да се очекува брзо формирање политичка влада и дали дефинитивно шансите за тоа се на страната на така наречените партии на промената заедно со социјалистите? Така изглежда. Изглежда, че най-накрая в България ще има редовно правителство, тъй като видяхме, че по-малко от 40% от българите излязоха да гласуват във вчерашния ден, което е ясен знак, че политиците най-накрая трябва да си свършат своята работа. Хората гласуват вече 3 пъти, най-накрая трябва и политическите партии да могат да се договорят и да произведат мнозинство. Добрата новина е, че наистина изглежда, че е възможно едно реформистко мнозинство, начело с партията Продължаваме промяната. Това е една нова партия, тя за първи път участва в изборите, с така обаче много по-голяма степен на предвидимост, отколкото предишните нови лица. Ако вашите зрители си спомнят, шоуменът Слави Трифонов и неговата партия Има такъв народ. За разлика от тях, Продължаваме промяната е една доста стегната реформистка програма, около която би трябвало да се намери обединение, включително вероятно, обаче и с участието на БСП наистина, тъй като иначе математически няма да им стигнат местата в парламента. Господио Чернева, потенцијалниот иден премиер на Бугарија Кирил Петков во првата изјава по изборите, на кој неговата групација Продолжуваме со промените победник, најави нов пристап кон Северна Македонија. Како вие разбирате неговата синоќешна изјава и ќе може ли тој нов пристап да се оствари со оглед на тоа што неговата групација нема да биде сама во владата? Първо, трябва да уточним, че това не е било негово изявление. Това беше отговор на въпрос в интервю. По време на неговото изявление темата за българо-македонските преговори изобщо не е била повдигана. Този въпрос беше зададен така малко извън контекста за мене, но да кажем, че той беше подготвен за него, отговори с акцент върху процеса, но най-вече с фокус върху едни конструктивни преговори. Той повтори няколко пъти конструктивни преговори. Все пак трябва да кажем, че за да има ново правителство в България, трябва да минат поне, да кажем, месец и половина, което означава, че някъде в края на декември едва може да има такова правителство. Тоест, не трябва да мислим за каквато и да било инициатива във външната политика по-рано от може би първото 3-месече на следващата година, що се отнася до новото правителство. Значи, ако добро ве разбрав, ова што вие сега го велите, значи дека е малку веројатно да се оствари планот иницијативата за некаква деблокада на евроинтеграциите до крајот на оваа година, процес за кој што се залага и Франција и Германија. И ако е тоа така, значи дека прашањето меѓу Северна Македонија и Бугарија ќе биде оставено за наредната година. Значи това се отнася за новото правителство. Но в момента в България има служебно правителство. Тоест, ако има политическа воля за промяна, тази политическа воля трябва да тръгне от президента Радев, тъй като той продължава да бъде, така да се каже, шефа на служебното правителство или този, който носи легитимността на правителството в България в момента. Т.е. ако има промяна в неговата позиция, можем да видим нов кръг от разговори още преди края на годината. Но при всички случаи едно ново правителство ще има чак някъде около края на тази година. Добро, значи да парафразираме едно прашање. Дали во новите околности, во овие околности е можно Бугарија да ја трне блокадата за Северна Македонија за процесот во Европската унија до крајот на годината, зашто, како што реков, силно се залагаат одредени земји членки како што е Франција, и што од своја страна треба Скопје да направи за да ја олесни таквата одлука на Софија? Теоретично е възможно, времето е много кратко, обаче и мисля, че това трябва да е ясно и на двете страни. Ако сме
така, ако гледаме календара, ще видим, че парламент в България може да има най-рано на 24 или 25 ноември, а пък последната дата за внасяне на нови точки в дневния ред на съвета, декемврийския съвет на Европейския съюз е някъде, да кажем, 7-8 декември, което означава, че всъщност ние бихме имали един прозорец от 2 седмици, за да има за да има някакъв поврат и някаква промяна в сегашната ситуация. Пак казвам, това би зависело от българска страна, от президента Радев. Що се отнася до македонската страна, аз мисля, че какво трябва да се направи е доста ясно. Доколкото разбирам, 5 точки, по които двете страни се бяха съгласили, продължават да са валидни. Последната, така, 6-та, която Радев внесе в дневния ред с конституционните права на българското малцинство, трябва да бъде някакси изнесена по-към края на тези преговори, ако изобщо е включена. Но за мен действията на правителството в Скопие биха били доста ясни, ако, разбира се, тези 2 седмици трябва да бъдат използвани. Не е невъзможно, просто времето е много малко. Ви благодаря много, госпожа Чернева. Благодаря и аз.